Хайде да видим днес какво ще ви представим от IVM Motors. А4, B9, тройка Teddy, 272 коня, Quattro. Колата е внос от Германия в абсолютно перфектно техническо състояние. Разполага с, така да го кажем, всички екстри за модел, които са за S-Line. Matrix фарове, Distronic, 19-ка джанта с Continental 25-та година гума, оригинална с RS логото, черен цвят, брутален, без една забележка. Между другото, колата наистина няма нито една забележка никъде. 360 градуса камери. Продължаваме. Head-up дисплей, панорама. Да видим отвътре. Денген офсен музика, електрически седалки отляво и отдясно, мъртва зона в огледалата. Салончето перфектно, кожа с алкантара, без една забележка. Волан, без претапицирано, перфектно. Дигитален километраж, следене на ленти, 360 градуса камери, пак казахме. Климатроник, 4 зонов, нещо фокуса ни бяга, нищо ще го правим. Подгряване на седалките. Това панорамата отвътре да видите, сега ще я покажа отзаде. Штори на задните врати. Управление за климатроника също си има отзад. Колата наистина е перфектно състоянието и пак джанта тук на сенка да ги видите. Перфектна джанта. Ел багажник. Тук си имаш всякакви принадлежности за колата. Електрическа штора, тегличи има също така колата електрически. Динамични мигачи и на фаровете, и на стоповете. Това колата на слънце да се види, наистина си е пукан, където се вика. Без забележка. Чакайте отвътре малко повече да ви покажа. Отвътре е интересна гумата. Чисто нова. Така. Меню. Режими на каране. Твърдяване на амортисьорите, твърдяване на волана. Всичко може да се направи индивидуално. Ето е колата, без никакви грешки по таблото. Също така разполага има и CarPlay, Android Auto. И сега колата е в перфектно състояние, ето го салона. Изофикс има на задните седалки. Перфектно състояние. Цената на колата промоционално ще бъде 17 800 евро. Като може да се вземе и на лизинг за желаящите. Има с доказани доходи, без доказани доходи, кредити уреждаме, буквално работиме с всяка възможна институция, за да може да съдействаме. Очакваме ви на огледи.